Броят на състезателите в държавното първенство бе внушителен. Главен съдия на мероприятието бе Мирела Стойчева, която ни сподели много любопитни факти около регламента на държавното първенство в дисциплината скокове на батут. Условията в град Ямбол са много добри за провеждането на това състезание, тъй като залата е с достатъчна височина, децата се чувстват спокойни, имат допълнителна подгряваща зала, което е много важно условие за нашия спорт и което много трудно в България се намира като необходимо оборудване, за да можем да провеждаме големи първенства, дори и държавни. Кои ще бъдат възрастовите групи, които ще скачат днес? Възрастовите групи започваме от най-малките, които са до 8 години, без лимит в най-малката възраст. Имаме деца на 4 години, които се справят много добре и те наистина се забавляват на батута, защото все още в тази малка възраст не могат да осъзнаят колко труден и колко важен е този спорт, но те наистина се забавляват, което нас ни радва и продължават след това да израстват в спорта. Следващата възрастова група е 9-10 годишни и от следващата възрастова група 11-12 годишни, 13-14, 15-16, мъже-жени. Това са всички възрастови групи, които се представляват и на световни първенства. Оттам насетне са нашите национални състезатели, за които тук е едно контролно състезание, се явява това състезание за определяне на състава за участие в световното първенство тази година в Токио. Какъв ще бъде регламента на състезанието днес? Знаем, че ще наблюдаваме възрастови групи до 8 годишни и до 9-10 годишни. Във всички възрастови групи ние се стремим да спазваме изискванията и правилата на Световната федерация, за да може да бъде по-лесен преход от нашите изисквания към изискванията на Световната федерация след това. Всички възрастови групи без изключение изпълняват една задължителна комбинация, една волна в квалификационния кръг и след това първите 8 състезатели, с изключение на най-малката възрастова група, където са първите 12 състезателя, отиват на финал. И от тези финали се започва от нула. Стартират всички състезатели, където изпълняват само една комбинация финална и това определя класирането и шампиона за 2019 година. Организатор на състезанието бяха Българска федерация скокове на батут. На събитието срещнахме председателя на федерацията, с който разговаряхме за поредното издание на надпреварата в град Ямбол. Тази проява за нас не е трудна за организация. Имаме достатъчно опит, което ни позволява да организираме тази проява в зала Диана. Състезанието го организираме тук, тъй като залата предава големи добри възможности за провеждане на нашето първенство. Още повече има една малка зала за разгряване на децата. Това, което ни дай доброто, което може да искаме сега в България. Колко деца ще се включат в надпреварата днес и всъщност колко е общият брой на всички участници в държавното първенство? Значи ние вчера в Сливен проведахме държавното първенство на всички възрастови групи на пътека и двоя мини батут, където взеха участие около 70 спортисти, а тук на олимпийската дисциплина големия батут вече децата са над 200 от 15 спортни клуба в страната и радваме се, че участието е така сериозно. Състезанието за най-малките бе много забавно. Видяхме отлични представяния и в задължителната, и във волната програма. Участниците понякога залагаха на стилни изпълнения с по-лесни салта, а друг път показваха повече трудност и съответно това се отрази в оценките им. Кое ти е най-забавното в скоковете на батут? Най-забавното ми е, като ходя на състезания и като скачам и двете, задължителна и вълна. А какво мислят твоите родители и близките ти за това, което правиш? Това е много интересен спорт и също така е олимпийски. Ами, всички те се радват с мене, защото като печеля много медали, те ми купуват много неща и аз много се радвам така. Разширен репортаж от провелото се събитие в зала Диана в град Ямбол. Какво се случи по време на квалификациите? Как се представиха децата и какво още научихме за този атрактивен спорт? Очаквайте много скоро само в предаването Актуално по Хоби ТВ.